Истории с неочакван край, част 2! Тя отвличала децата и ги яла. В един казан. Първо фанала двама момчета. Защото те се фанаха. Първо и чистяха, пераха. Но на едното момче му писна да чисти. Те са били братя. И той каза: моля те, спри, не съм вече за едни свачки, моля те, остави ме, брат ми ако иска да чисти. И тя е казала: добре. И казала на това момче да сготви брат си. И така фащала братя и сестри и ги готвила. Докато поне един ден не разбраха, че тя е лъжкиня